В новините днес ще видите архитекта Мартин Паскаля за предстоящите проекти в Стара Загора. Близо 200 милиона лева средства за регионите в преход. За какво? На прага на матурите. За какво да внимават зрелостниците? Подробностите сега в новините. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Близо 200 милиона лева от управляваната от Министерството на регионалното развитие и благоустройството програма Развитие на регионите 2021-2027 година ще бъдат инвестирани в енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради в областите, засегнати от енергийният преход – Стара Загора, Перник и Кюстендил. Решението бе подкрепено на заседание на Комитетът за наблюдение на програмата, председателствано от заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството и ръководител на управляващият орган на програмата Юра Витанова. Членовете на комитета одобриха методологията и критериите за подбор за подпомагане на устойчивото енергийно обновяване на многофамилни жилищни сгради. Инициативата е от решаващо значение за намаляване на потреблението на енергия и справяне с енергийната бедност в трите въглешни региона. Очаква се поканата за набиране на проектните предложения да бъде обявена до края на месец юни. Други над 110 милиона лева от програмата ще бъдат отпуснати за подпомагане на работниците в секторите, засегнати от икономическия преход, чрез програми за обучение и преквалификация, насочени към повишаване на адаптивността на работната сила и перспективите за заетост. Планира се поканата за представяне на предложение да бъде обявена през третото тримесечие на 2024 година. София Овеш, директор на дирекция изграждане на административен капацитет и изпълнение на програми 2 в Европейската комисия, изтъкна неотложната необходимост и изпълнение на териториалните планове за справедлив преход. Средствата се насочват към икономическа диверсификация, устойчиви енергийни решения, преквалификация и създаване на работни места. Тя подчерта значението на партньорството като крайъгълен камък на политиката на сближаване, като насърчи националните и местните заинтересовани страни да работят заедно за постигане на напредък в прехода. Заинтересованите страни бяха насърчени да се възползват максимално от всички налични ресурси за постигане на справедлив преход, включително от наличната техническа и консултантска подкрепа. Заместник-министър Юра Витанова запозна членовете на комитета с изпълнението на програмата за развитие на регионите. Вече са одобрени методологията и критериите за подбор на интегрирани териториални инвестиции в 40 градски общини по приоритета за интегрирано градско развитие, чийто бюджет е 1 милиард и 300 милиона, като се акцентира върху начина, по който тези инициативи са предназначени да насърчават социално-икономическия растеж и да подобряват условията на живот. Поканата за представяне на предложения за приоритизираните интегрирани териториални инвестиции трябва да бъде обявена през юли 2024 година. България може да инвестира общо 1 милиард и 200 милиона евро от Фонда за справедлив преход по програмата развитие на регионите за периода 2021-2027 година по териториалните планове за справедлив преход на областите Стара Загора, Перник и Кюстендил. С предвидените средства, трите региона трябва да се справят с въздействието на прехода към неутрална по отношение на климата и икономика в въглишните региони. По същата програма 50 градски общини могат да получат достъп до 1 милиард и 500 милиона евро от Европейския фонд за регионално развитие за интегрирано градско и регионално развитие. Комитетът бе предшестван от заседание на трите подкомитета на Фонда за справедлив преход за областите Кюстендил, Перник и Стара Загора. Звената ще подпомагат ефективно и успешно изпълнение на мерките на фонда, като осигуряват връзката между интересите и нуждите на заинтересованите страни и възможностите за подкрепа, представени на национално ниво за трите въглешни региона и засегнатите от прехода към климатична неутралност хора и работници.
И още новини. Стара Загора ще има обновен център в края на 2025 година. Ще следим стриктно за качеството на извършените ремонти, каза в студиото на Сутрин с нас заместник-кметът архитект Мартин Паскалев. Какво точно ще обхване промяната на градската среда? На пресконференция преди дни кметът Живко Тодоров даде акцентите в програмата. Предстои ремонт на парк 5 октомври, обществената поръчка е пусната преди 2 дни, парка Лана също ще бъде ремонтиран, а конкурсът за пространството зад универсалния магазин ще бъде обявен през юни. Класирането се очаква на есен, т.е. следващата година трябва да стартираме практически, там няма да има сгради и ще остане свободно обществено пространство, каза преди дни на пресконференция кметът Живко Тодоров. За двата парка, парк 5 октомври и парк Алана, обществените поръчки се обявяват и съответно започват да текат сроковете за кандидатстване на строителни фирми, които да подават своите документи, след което в рамките на след един месец ние ще отворим подадените документи и ще се направи, разбира се, класирането на строителните фирми. Тоест за тези два обекта имаме проекти, одобрени проекти, които общо взето трябва да се премине към тяхната реализация. Всъщност обявяването на обществените поръчки вече се започва, нали? Да, да, то е започнато, да. Абсолютно. Остава да изтекат административните срокове за тяхното провеждане. След това, знаете, има срокове при евентуално обжалване и в крайна сметка класиране на първи, втори, трети участник. Някъде около есента, може би? Към есента ще начало. Бих казал късното лято, ако тук много зависи дали ще има. Да, зависи от обжалването. Самата процедура и обжалването, но по-скоро така късното лято смятам, че ремонтите ще могат да започнат в двата парка. Едновременно ли ще бъдат? Отново зависи от процедурите, да. Но реално когато едновременно се пуснат поръчките, ако всичко тече... Зависи коя ще се обжалва, дали и двете, дали така, едната. Ако всичко тече по еднакъв начин, едновременно трябва да започнат. Другите два обекта, които ще започнат в най-скоро време, това е улица Княз Борис и улица Граф Игнатиев. Там остава да се примени общо взето към старт на работата в близките седмици. Така че това са чисто като строител. Без обществена поръчка или как, това са, каква да, там е процедурата? Там има проекти и съответно по рамков договор с проведена обществена поръчка, но след това по рамков договор ще започне работа фирма-изпълнител. Може би това ще са двата обекта, които... Да, това ще са двата... е по рамков договор. Точно така, да. Това ще са двата обекта, които ще видим реално старт на строителните дейности най-напред. До края на 2024 трябва да е приключил мащабния ремонт на сградата на драматичен театър Геомилев, предвидена и е сцена пред театъра. Общината има проект за ремонти на малкия парк под Държавна опера, където ще се сложи ново осветление и пейки. И още. Честно казано, когато, винаги когато минавам оттам в обедните часове, когато са обедните почивки на околните административни и офис сгради, всъщност там местата за отдих и за седмица са пълни. Така че това място, да, е припознато от хората, то е които, харесвано място. Да, които по някакъв начин обитават района и с тази голяма растителност, която има, осигурява едно прохладно място, особено в летните месеци. Така че то също заслужава да се приведе в един по-лицеприятен вид с настилка, каквато ще бъде и в парк 5 октомври. Т.е. да се получи една свързаност, както и на пресконференцията кмета Тодоров каза, че ще се търси точно тази свързаност между парк 5 октомври, паркчето над операта, парк Алана, с впоследствие ремонта на улица Пазарска, пространство зад универсалния магазин. Просто чисто като го погледнем на картата, нали, осъзнавате как се получава идеалният център на Стара Загора, ще бъде по някакъв начин преобразен в добрия смисъл, не в радикалния смисъл на думата. Предвиден е и нов проект за коледна украса на града ни, както е в другите европейски градове, казват от администрацията на общината. Това е амбиция, която кметът Тодоров си постави още така ноември месец, когато аз застъпих на този пост. Това беше един от първите разговори, който проведохме, че Стара Загора заслужава друга коледна друга украса. Коледна, да. Украса, да. И съответно в момента сме се обърнали към фирми, които се занимават с това нещо, за да предложат решения, така че в рамките сега на тези месеци предстои да видим решенията, които ще ни бъдат предложени, да се вземе решение. Това значи ли, че за Коледа ще имаме нова коледна украса? Смятам, че това значи. Да. Средно училище Максим Горки се разширява с нова пристройка. Целта на община Стара Загора е да се премине на едносменен режим в тази сграда, каквото изрично желаят ученици и родители. Заместник-кметът Мартин Паскалев обяснява.
Има осигурено финансиране за изграждането на разширение на средно училище Максим Горки, информира заместник кметът на общината архитект Мартин Паскалев. Разширението ще е в югозападната част на двора и малка част от него ще бъде отнета. При разработката на идейния проект ще се види за колко квадрата става въпрос. Тук говорим за учебна сграда, тъй като знаете, че всички учебни заведения трябва да преминат на едносменен режим. Да. На... Останаха две, които не успяват да преминат. Точно така. Това и са това второ основно. Там виждам, че вече има изкуп до второ основно. И сега Максим Горки на какъв етап е? И, тоест, трябва да, и в двете, на териториите на двете училища трябва да се случи едно и също нещо. Ние да изградим едни пристройки, които да осигурят още 9 или 10 класни стаи, които да позволят на учебното заведение да работи в едносменен режим. Ако някой смята, че това е лошо и правим нещо лошо, може би живеем в различни светове. Някой смята, че има свободни сгради, които може да използвате за такива, вместо да строите. Казвам какво съм чела в социалните мрежи. Да. Това, например, тук... сградата на бившето седмо училище. Там си има действащо училище. Не знам защо по този начин се третира тази сграда. Тоест няма такива свободни сгради тук, и това преместване вече е коментирано и е отхвърлено като вероятност. Една сграда с такива традиции, каквато е Максим Горки, някой да предлага да остане празна и да не се използва като училище, а да прибазираме децата пръснати по други училища, аз изобщо не смятам за рационално решение. Добре, какъвто трябваше да го коментираме това, да. Това е моето мнение. Ще бъдат предприети действия за разработка на идеен проект за археологическо проучване на зоната, където ще бъде бъдещата постройка, а в последствие съгласувано с Националния институт за недвижимо културно наследство и реализирано. В момента предстоят разработка на архитектурно задание за проектиране, което да бъде съгласуване с музеите, с НИНКАНА в София, тъй като училище Максим Горки попада в зона А на археологическия парк в Августа Трена, както и второ основно. Т.е. предстои един и същ път, второ основно една стъпка по-напред, тъй като по-давно е започнат процеса. Да, това ще кажа защо са по-напред, може би по-рано просто са започнали. Просто по-рано е започнат процеса, да. Тъй като там по-утрано беше, може би, ясно, че ще има построй. Тоест чакате в момента отговор от... В момента се изработва... Института за паметници. Още не. В момента е изработване заданието, което да бъде съгласувано от тях, след което ще се направи това, което в момента се случва второ основно. Ще бъде започнат археологически изкоп, знаете, на 1 метър, на 2 метра, за да се види какво ще се намери под земята. След което това, разбира се, вече в ръцете на музеите, те да преценят колко е важно това, което ще бъде намерено, как ще се действа, вече какво ще трябва да се случи по време на проектирането, спрямо намереното под земята. И след това вече следва процедура по избор на изпълнител. Разбира се, процесът до избора на изпълнител е съпроводен с проектиране, отново съгласуване в паметниците на културата. Това, разбира се, когато имаме строителство в зона А, това е усложнен със сигурност процес, тъй като ние сме задължени да минаваме на съгласуване през София и през Министерството. И за двете сгради. И за двете сгради, но пък това гарантира. Аз винаги съм бил на мнение, че когато още едни експерти, още ни очи гледат един проект, със сигурност резултата ще бъде категорично добър. Финансирането ще бъде директно към училището. Те кандидатстват с проект, ние им съдействаме всичко това да се направи. Това увери преди дни кметът Тодоров. Предстоят ремонти и в други училища, каза в студиото на Сутрин с нас архитект Паскалев. Към другите новини, остава ден до държавните зрелостни изпити след 12-ти клас. Утре е задължителният държавен зрелостен изпит по български език и литература. На него ще се явят над 50 000 младежи в над 750 училища. Учениците трябва да са най-късно в двора на училището в 7:50, тъй като трябва да влязат в сградата му до 8:20. В 8:30 излизат паролите за първата част от изпита и после няма да се пускат ученици. Зрелостниците трябва да си носят личната карта и служебната бележка за допускане на изпит. Могат да я покажат и в хартиен, и в електронен вариант. Матурата по български език и литература е от 3 части. В първата има 23 въпроса с затворен и отворен отговор и трае 60 минути. Втората част е от 17 въпроса, отново за 60 минути. Третата част е 120 минути. Тогава зрелостниците трябва да напишат интерпретативно съчинение или есе. На изпитите се пише с черен химикал.
По данните на Министерството на образованието и науката, най-предпочитаният предмет за втората задължителна матура отново е английски език. Криминалната хроника. Мъж на 35 години е загиналият при тежкото пътно произшествие вчера на пътя между старозагорските села Богомилово и Ракитница. Това съобщават от пресцентъра на ОД МВР Стара Загора. На 15 май около 8.50 по път 266 от село Богомилово към Ракитница, община Стара Загора, се е движила лек автомобил, управляван от 35 годишен мъж. В района на километър 73 плюс 750, поради неизяснени към момента причини, водачът изгубил контрол над автомобила, който навлязал в лентата за насрещно движение и се блъснал в насрещно движещ се лек автомобил, управляван от 70 годишен мъж. В резултат на удара на място е починал 35 годишния водач. Водачът на Сузукито е получил контузии и фрактури, настанен за лечение в болницата в Стара Загора без опасност за живота. Тестване с технически средства за употреба на алкохол и наркотични вещества, като резултатите са отрицателни. Сектор пътна полиция Стара Загора е образувано досъдебно производство. Работата по случая продължава под надзора на окръжна прокуратура. На 18 май от 19.30 часа в рамките на Европейската нощ на музеите на четвърто експозиционно ниво в Регионален исторически музей в Стара Загора ще бъде открита изложба «Накитите през хилядолетията». Изложбата представя над 600 експоната от фондовете «Праистория», «Артична археология», «Средновековна археология», «Етнография» и «Най-нова история», някои от които посетителите ще видят за пръв път. За 18-ти път Стара Загора е домакин на традиционния турнир «Фея под липите». Вижте подробности. Три дни Стара Загора ще е домакин на 18-то издание на традиционния международен турнир по художествена гимнастика «Фея под липите». Гимнастички от 20 клуба в страната ще премерят уменията си заедно с гости от Франция, Италия и Израел. Очаква се турнирът да събере на едно място 670 граци и още 120 малки участници от старозагорските детски градини. Събитието започва на 17 май от 13.30 спортна зала Иван Вазов и ще приключи на 19 май. Турнирът се провежда ежегодно и истински празник на младостта, грацията и финеса. Организатори са Българската федерация по художествена гимнастика, община Стара Загора и спортен клуб Елит. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни загорен.bg.